Здравейте! С удоволствие искам да представя ревюто на една книга, която на мен лично ми направи голямо впечатление и беше така свеж полъх в ежедневието. Тя се казва Teaching from Rest или да обучаваш уверено и спокойно. Авторката е Сара Маккензи. Тя е християнка, майка на 6 деца и, както може да си представите, ежедневието й съвсем не е спокойно и лесно. И това именно я е накарало да потърси как други родители се справят с този въпрос. Как да обучаваме от състояние на мир, на покой, на почивка, т.е. леско и уверено. Така. Днес ще разгледам първа част на книгата. Книжката е кратка, много бързо се чете или се слуша, ако изберете аудиовариант. Състои се от 3 части и първа част се казва "За чие браво се трудим". Тук става въпрос за избистряне на мотивацията и основните цели, които стоят зад избора да образоваме домашно децата си. И сега авторката започва с един любим пасаж от Библията. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и благодарение представите молбите си пред Бога. И Божият мир, който надминава всяко разбиране, ще пази мислите и сърцата ви в Христос Исус. Това е от Филипяни, 4 глава, 6 и 7 стих. Да, но, както с хумор признава Сара, нещата на теория звучат добре, само че в реалността това, което се случва, че ние майките често се тревожим за всевъзможни неща. Какво ще си помисли съседката, ами какво ще каже свекървата, дали съм изостанала с уроците, олеле и така нататък, всевъзможни поводи за паника. И за да избегнем всякакви такива ветрове, които ни отвяват на една и друга посока, тя казва, че трябва първо да започнем с това, което е най-важно, да отговориме на въпроса защо. Защо правим това, каква е основната ни цел. Истинската цел на образованието е да подреди чувствата на детето, да го научи да обича това, което трябва да обича и да мрази това, което трябва да мрази. Възложена ни е задачата да култивираме душите на нашите деца, да ги подхраним с истина, добрина и красота, да ги възпитаме в мъдрост. Това е цитат от книгата. Така. Мирът започва с приемане и още по-точно с предаване. Да предадем какво? Да предадем представата си за това как би трябвало да изглежда идеалният учебен ден у дома и да поемем с 2 ръце деня такъв какъвто е. Може би всяка една от нас има в главата си идеалната представа за това как би изглеждал един страхотен ден, където излизаме сред природата и изучаваме творението, след това се връщаме вкъщи, пишеме страхотни есета и така нататък. Но знаете, че често вихъра ни завърта и има прекъсвания от всевъзможен характер, плановете се променят в последната минута и така нататък. И как в тази динамична обстановка и среда човек би могъл да запази мира и спокойствието си, защото те неминуемо се предават и на децата. Съответно и стрес и безпокойството също се предават. И всъщност това, което тя съветва, и не само тя цитира и Клайв Луис, че всъщност трябва да предадем този идеал, който имаме в главата си, как би трябвало да изглежда нашия идеален живот и с 2 ръце да поемем живота такъв какъвто е. Тъй като знаем, че този живот, който се случва, той минава през пръстите на Бог. Няма нещо, което да е извън неговия контрол и да го очудва. Следващ момент от тази първа глава е, че когато обучаваме децата си, да си спомняме всъщност голямата картина и да живеем с перспективата, че ние изграждаме все едно катедрала или съдим градина. Нещата не се случват мигновено. Ние можем да посеем семето, не можем да накараме растението да расте и ражда плод, но можем да култивираме почвата, да се грижим, да напояваме, плевим. Растението ще даде плод, защото работим в кооперация с Бог и неговата природа и закони.
Тоест има неща, които зависят от нас, които ние трябва да правим усърдно и постоянно, а пък има неща, които не са в нашия контрол. За тях трябва да предадем безпокойството и всъщност, така както майсторите на времето са градели катедрали стотици години, често не са доживявали да видят крайният резултат, така и ние всеки ден слагаме тухличка по тухличка, често усилията ни не са забелязани, не сме похвалени, не се вижда да има резултат с дни, седмици, може месеци и години, но това не трябва да ни обезкуражава. Трябва да вярваме, че когато сме верни в това, което ни е възложено, Господ ще даде резултата и успех. Така, донеси своята кошница. Тук авторката се позовава на познатата история, в която Исус нахранва 5000 мъже плюс жени и деца само с няколко риби и 2 хляба. Ние донасяме своите кошници, а това именно са талантите, уменията, способностите, които имаме. А чудото по нахранване на 5000 души принадлежи на него. И авторката също с хумор разказва, че има дни, в които се чувства, сякаш от нея се изисква да извърши някакво феноменално чудо, толкова всичко е трудно, ситуациите са запечени. А всъщност това, което тя трябва да направи, е просто да ползва вярно това, което вече има на разположение. Нейните способности, таланти, колкото и малко да си мисли, че са, колкото и недостатъчни да са, тя трябва да дойде с тях и да ги употреби вярно, след което да се моли, надява и вярва всъщност, че Господ ще извърши чудото, което е необходимо. Какво означава да обучаваш спокойно и уверено? Увереността и спокойствието не проистичат от удобство и безгрижие, се коренят в съзнателно, целенасочено действие ден след ден. Изисква се усърдие, изпълнено с вяра и почивка в Божиите обещания, доверяване, че Той ще ни води и благослови. Много ми харесва как авторката противопоставя двете крайности на спектъра. От една страна, някои родители са прекалено релаксирани, спокойни, чак небрежни, в това да оставят децата сами да се учат талантите им да избоеят така сами. А пък други са прекалено контролиращи, прекалено стресирани, безпокоящи се за всичко до най-малката подробност. И всъщност баланса или посредата е това място на покой, на почивка, на увереност, на доверие, че това, което правим е достатъчно, че Бог ще ни снабди нуждите и че целенасочените и верни действия ден след ден са много по-важни и ще дадат по-добър резултат. Така, за забързани майки мога да препоръчам да слушат книгата аудио в Audible. Аз лично така направих, но авторката предлага и първите 3 глави, които всъщност тази част, която коментирах днес, свързана с целите и мотивацията, се съдържа в първите 3 глави и тя ги дава безплатно на нейния сайт. Така че, който вариант ви хареса, надявам се това да е било насърчително. В следващите части на книгата тя става по-практична и дава конкретни съвети за това как да упростим програмата, така че наистина да избегнем това стрес и безпокойството и да се съсредоточим върху важните неща в обучението на децата им.